За мега яки игри на ниски цени посетете сайта Kinguin и използвайте дискаунт кода Barzaka за 3% отстъпка. И здравей, чуклета, аз съм Barzaka и добре дошли в третият епизод на игричката Soma. Продължаваме с игричката. Много умно го измислихме, добре. Между другото искам да се извиня още сега, ако и по принцип може да чувате гласа ми малко по-различен. Не знам всъщност как се чува на камерата, това е защото съм с леко запушен нос, леко хремав. Така, ако има разлика, може да ме извините. Тук вече виждаме в главното меню, че се е променило това лице. А ние продължаваме с историята, като бяхме стигнали. Даже то тук ни го изписва. Търсиме транзитна станция, която да ни отведе до Ламбда, където Кетрин ще ни чака там. И бяхме стигнали сигурно до вратата на транзитната станция, поне така ми изглеждаше в миналия епизод, с един малък, сладък, много добър робот, който по принцип ни помага. Надявам се тук да ни помогне, така ние трябва да влезем сега в тази огромна врата, която би трябвало да е транзитният център и да фанем някакъв влак, който тая Кетрин ни каза, че има няколко влака, които свързват станциите, и да фанем влака за Ламбда. Преди това си мисля, че е влака за Ламбда, защото ние тръгнахме в някаква посока, съвсем рандом посока. Тя каза, просто гледаш къде пише Ламбда и това, обаче аз нищо не видях. Тъй че да, сега ще видим какво ще се получи. Пак искам между другото да се извина за лид, че няма епизоди на лид, но това е защото, както казах в предишните два клипа, изтриването на част от работите в DSD изтри лид, а лид няма по принцип папка с автосейвовете или изобщо с сейвовете ни, така че трябва да е преграл наново. Стигнах някъде на нивото, на което бях на втория клип на средата, тъй че... Охо! О, добре, то почака ни отваря станцията, перфектно. Когато го гледам в светлината, всъщност има някакъв влак. Тъй че нека си гледа в тъмнината. Аз имам ли фенер? Трябва да имам фенер. Ай, верно, имаме флашлайт. Ми не знам, брато. То почака ни зарязва, ми пада и свършихме работа. Той е тук, бе. Ни зарязва. Чакай, ще ни помагаш ли още или? Той си кръжи тук. Браво, готин си. Да, обаче аз сорка. Обаче трябва да си хода. Така, сега какво правим тук? Слагаме омнитулчето, омнигашките, както вика на Отенкс. Вратите се затварят, въпреки че аз се затворих, нищо. Сега има източване. Въдици. Добре, спри тази аларма. Мерси. Тук някакъв сейф ли имаме така залаги? Ми не, ама. И аз не знам. О, ние сме някъде. То фенер нищо не покрива. Да, разбрах, че имам вече флашлайт. Мерси, брато. Тук има някакво каналче с някакви водици. Тук имаме Data Buffer Available. Страски! Тета! Омикрон, Ламбда, Юпсилон. Чакайте, ние сме от Юпсилон. Ламбда, Омикрон, Делта, Тета. Има някакви станции. Това тази вода къде? Тя е с шахтата. Добре, тук имаме някакви транзити от Upsilon в Делта, в Омикрон, в Ламбда, в Омикрон, в Делта, в Тета. Ние отиваме в Ламбда и сигурно, по моя логика, трябва да стигнем чак до Тета, докато приключим играта. Тъй, че отиваме към Ламбда. Тук имаме хилче. Може да се хилнем, не че нещо сме направили. Така. Нали разбрахме, че това е сейфче? Какво what the hell, брато? Пауър някакъв. Аре. Но ние тук си имаме влак. Който е заключен. Добре. Тук имаме нещо. Имаме. Какво имаме? Винчета, блочета, гайки. Не мерси.
Какво имаме тук? Нещо интересно има ли или само манифест? Не ми трябва. Не. Не мерси, брато. Искам само работи да върша. Не искам тук да съм отая като лоха без глава. Добре, разбрахме, че сами имаме нещо. О, само определено имаме нещо. О, тук има даже и сейфче. Добре. Много готина графика. Аз не помня, мисля, че на хай я турих. На високо. Тъй, че това... Тия мъзноти откъде капат, бе? Гати буцата. Не е добре, хора. Аз това много напоследък много го казвам, това не е добре. Тук има човек. Чайте първо да разговаряме с нея, искам да видя. Hey, are you? Don't hurt me. Споко, бе. They won't let me die. Nothing is allowed to die. What happened? An accident. Fixing the power. I was going to Theta. Тай отива в Тета. Anything I can do? If you see Masters or Holland, tell them I need help. Okay? Amy needs help. Ейми. Еми той имаше някакъв още един приятел, който сорка. Oh, fuck. Ко се прави? Жалко. Втори човек убихме, обаче всичко е само заради енергията. Трябва ни енергия, без енергия сме за никъде. Не знам дали то в енергия има някаква батерия, обаче като гледам не ми е изписва никъде, за което съм благодарен. Добре. Жалкото е, че убихме още един човек, обаче всичко е само в каузата да пуснем тока и да се придвижим напред. Тъй, че нямаме друг избор, тук има някаква врата. Добре, тук всичко ли е окей вече? Пуснахме ли тока? Я да видим. Да! Пушти тока, бай Филипе. Upsilon B, Тета, Омикрон, Тета, Делта, Ламбда. Ми фащаме това за Ламбда, па. О, тук пак. Adaptable Pipes, някакви тръби. О, тук имаме омнито оче. Може да се седна. Добре. Тук имаме някакви... Пускаме светлини, врати и тръгваме. Добре, Upsilon A. Ние сме в Upsilon B, значи ние сме тръгнали играта от Upsilon A. Ние сме сега в Upsilon B, вижте докъде трябва да стигнем до PHG. Трябва да минем през Ламбда, Делта, Тета, Омикрон, Тау и Фи. Добре, отиваме в Ламбда. Така. Да видим какво ще правим в Ламбда. Ей, много обичам този съд. Добре. Тук сме. Стигаме до... Стигаме след 2 минути. А ние някак си малко по малко се скачваме. Омега Space Gun. The world's most affordable way to launch satellites and deep space probes. Our unique Atlantic Ocean location allows for this gigantic coil gun, running longer than a marathon, to safely launch projectiles without risk of damaging the payload with risky combustion. The station spans multiple sites and has a diverse staff of engineers and scientists. Together they are able to produce, assemble, Това е някаква рекламка, да ти пускат. sophisticated spacecraft. In addition to our principal operation, Pathos 2 is also the home for multiple research projects within the marine sciences, including hydroculture, turbulence, and deep-sea construction. We are now leaving Upsilon for Lamda. Lamda is Pathos 2's shipping dock and transportation hub. There you will be able to find shuttle trains leading to all the other parts of the station. Тук нещо накрая бъгне, имаме 50 секунди докато стигнем до Ламбда. Трак, обструктед, Майко!
О, ние мога да избутваме това напред ли, бе? Не е зле. Добре, явно си ходим. О, ма ние сме стигнали до някаква част, дето никакъв шанс да продължим, бе. Тук е някакъв телефон за ни. Какво? А! Това ми намери, бе! Catherine, is that you? I was on my way, but then the shuttle train, it fucking crashed. Are you alright? The system says the section is sealed for a suspected hull breach. No, I'm not alright. What the hell happened to the world? Why are we underwater? Wow, you're really out of place, aren't you? Look, don't worry about that right now. I realize you're confused, but you're so close to Ламбда. If you just keep going. Добре, близо сме до Ламбда. Can I walk there? Yeah, but the tunnel is locked off to protect the overall structure from collapsing. What you need to find is your section's maintenance hatch. It'll lead outside. Добре, трябва да намерим някакъв друг изход. I gotta go. See you soon, Simon. Catherine? You okay? Добре. Трябва да намерим някакъв си друг изход, който трябва да е... Може би ето това. Може би ето това. А моля ли си го затворя? Не. О, имаме сейф, значи е точно това. Перфектно. А ние сме с някакъв костюм, дето направо се появи върху нас. Добре. Къде сме тук, бе? Тук пак имаме омнитолче. Слайпваме омнитолчето. Сега тук ще напълни с вода, да. А, гориме шахта. Here we go again. Пак отиваме под водата. Коя шахта сега се отвори? Тая и тая, май ще е тая. А то омнитулчето, добре, то се е в нас. Да не го забравим тук, че ще е фейл. Добре, тук имаме изведнъж някакъв елегант. Това е единственото нещо в играта, което не са отправили. Когато имате в сейф или когато имате, ето както например сега, когато имате нещо подобно на сейф, играта лагва за момент. Това не са го правили. Излизаме някъде. Пали ще имаме от тия червените изручета. Не знам, брато. Колко голям може да е този океан. Виждам рибки. Съдури. Само да видим някой червен, защото пак трябва да се крие. Какво е това, е? Това е някакво фенерче. Тук е нещо? Не. Търсим Ламбда, она каза, че сме близо. Какво е това? 360 метра до Ламбда. Не е зле. Едва ли ще е толкова лесно да стигне? Ще има нещо, 100% ви казвам. Юпсилон. Остатъци. Смущение, тук имаме печага. Червен печага. Къде е? Къде е? Опа, ето го. Никой, брат. Никой не прави този шум, просто от водата, разбираш, от водораслите. Знаеш, че ще има някой печага. Не може да е толкова просто. Тук имаме някакво осветление. Може би тук имаме нещо. Това тук виждам кула, може би тук е Ламбда. Прав ли съм? Кажи ми, че е Ламбда. Ламбда! Добре, дошли в Ламбда. Много се радвам.
Така каза Катрин, па дали тук ще разберем. Обаче имаме напред и стигнахме до Ламбда, където бяхме тръгнали миналия път. И добре дошли в Ламбда! Тук да проверим първо стаите, нещо да имаме, тук има някакви костюми. Някакви води капят, Откъде капят, Тук да не излезе нещо само. Някакви костюми, работи... Не, мерси. No mercy. Кой това, бе? Късти, бе? О, нещо е тука, нещо е тука. Само не ми кажа, че он е извърт, който беше долу. Какво трябва да правим? Тука ли е или? Чувам го. Трябва ли да се покажа? Нещо като че ли намалява напрежението. Или не? Какво става, нали? Тук не имаше някой. Catherine? Каза да не го гледам! Сори! Погледнах го. Спокойно. Чувам го как стъпва, бе. Колко още ще се крие тук? Успокоих се май нещата. Мерси. Какво става тук, бе, брато? Това ли е Ламбда, бе? Стига, бе! А, Ламбда. Катрин, стига, бе! И това не е робото, бе, брато, стига, бе! Don't let the circuitry fool you. I was human once. Can't take it anymore. Everything's fucked. I give up. There's nothing left. Calm down. It's not the end of the world. You sure? It sure as hell looks like it. For all I know, there's no one left except for me. What do you mean? I'm right here. Don't take this the wrong way, but I meant any humans left except for me. Have you looked at yourself lately? You're a walking, talking diving suit with some electronics slapped on for good measure. Yes, yeah. Don't. You don't want to think about it? We'll start thinking about it. I don't want to do this anymore. I don't want to be this. I want out. Before you do anything hasty, could you help me with something? Думай. I was trying to find out what happened with my project when that brute knocked me to the ground. Your project? How could anything possibly matter when you know you're a stupid robot in a stupid dead world? Okay, focus. I need you to fix me so I can get back to work. Then you can sulk as much as you want. You gotta be kidding, right? I think I have a better chance of building myself a time machine than of putting you back together. I just need to access the computer. Oh, is that an Omnitool you're carrying? Oh, the door opener? I picked it up at Upsilon. Door opener, много добре. То се пише, че Omnitool. Plug it into the terminal. Sure, whatever. When the Omnitool is loaded, just plug my Cortex chip into the tool. What's a Cortex chip? It will be obvious. I'll eject it for you. Just grab the chip and slide it into the Omnitool. Трябва да вземем някакъв чип. Да отворим на Come on, I Omnitool. just need you to do this one thing for me. Добре, бе, добре, бе. Whatever. What did you want me to do? The tool you're carrying. Plug it into the computer over there.
Окей. Това ли беше? The Omnitool is ready now. Should be easy enough. Just pick up the chip and slide it into the Omnitool. Добре, де. Къде е този чип? It's standardized connection. Catherine? Alright. О, ето го чипа. Това е яко. Моля, този чип е голям, бе. Custom Cortex chip found. Shutting down helper chain. Have a nice day. Just pretty much anything will fit. Ето я, бе. Oh, this feels weird. I'm in the Omnitool? Thanks. Та е в Omnitool. My project? Oh, well, I saved all the people on the station as brain scans and put them into an artificial world. We were going to launch it into space to save it from, well, all of this. Are you telling me that you were going to launch a computer world filled with people into space? Yes. It was just a pet project at first, but it got really serious after the comet took out the surface. Then suddenly it became very important, and it was officially named the Ark. Някакъв арк. How far did you get? I don't know. That version of me that I am. It came from a scan I did pretty early on. The living Catherine could very well have finished the project and launched it. I guess she could even still be alive. Истинската Катрин мисли, че още е жива. Talking robots. Are they also scans you did? They could be, but I doubt it. I'd expect much more sense if that was the case. All right, filing. What's happening? I managed to restore some data from the backup server. This should tell us everything we need. Добре. Oh. Could you do me a favor and run into the other room and have a look? I don't seem to be able to view the files in this condition. I need to know that the Ark is safe. Добре. Sure, Kath. Thanks. I'll unlock the door for you. What was it you said before? You're from Toronto? Yeah, I just went in for a brain scan and suddenly here I am. That doesn't make any sense. How? Why would anyone bring a scan from Toronto? Откъде знам? That's strange. What if I tell you it was back in 2015? Whoa. Добре, това ли беше? Виси. Трябва да идем. И тук има сейфче. Там нямаме нищо. Добре, знам, че тук има сейфче. Say something? Sorry, still trying to figure out how you got here. Keep at it. Па откъде да знам как съм дошъл тук? Sending Canadian to the bottom of the sea was a good idea. Какво има тук? Нищо. Не са ли тук работите от арка, или те са в съседната стая? What are you doing? Be careful. Аз си мислих, че... Брато, стига, бе! Вижте какво нещо се опита да подбие джама, бе! Сега ми кажа, че ще влезе. Брато, му ли се махнеш? Ай, ходи сега така. Махни се, защото ако имам някакви други смущения, няма да ги разбера. Така. Изчезна ли? Защо пак получавам смущение? Careful! I think it's back. Keep your eyes peeled. Чул го! Мали! От тук има някаква станция като за почивка. То хубаво, ма къде е? Аз тук нищо не намерих. What happened before? That creature was strangely overbearing. Yeah, it basically exploded with electromagnetism. That's bad for us, right? Confusing at least.
Gives the senses a good punch. Тук сме. Yes, look for anything about the ark. Търсим арк. Добре. Не, интервюто няма гледам. Is this from inside the ark? Yes. That's some early renders of Ah, the някои. inside. Looks a whole lot comfier than this place. Разглеждам някакви неща. Структура на арк. Добре. How would you describe your physical condition? Да, това ще е. How would you describe your mental condition? Това. How would you describe your senses? Това. Това е някакво проучване. How would you describe the sensation of your new condition? Не мисля. По-добре си да си човек. Are you troubled by the fact that you're no longer... Да, разбира се. Така. How do you perceive your new existence? Това е. Do you think this new existence will be a life worth living? Ми да. Да, може. Що па не? Would you rather be removed from the project and accept death? Не! Виж си? Ярк нещо си. I found a tracker homed in on the ark. Oh, that's clever. I wonder if I thought of that. Does it still work? I really need to know what happened to it. Добре ли? I think so. It's doing something at least. Where is it? Hold on. I'm trying to find it. Please let it be safe. Намерих го, бе! А сега да. Намерих го, бе! И сега? Къде е по-точно? Ламбда делта тета не е в ламбда със сигурност. Да. Проверявам делта и тета. Омикрон, тау. Намерих го, е! Някъде в тау би трябвало да е. Добре, намерих го някъде в тау, станция тау. I found it. It's at a site named Tau. Oh, no, it's on Earth. It's so close to Phi, they almost made it. Ние сме под водата, там е земята. A couple of decades at most. That's not much to build a future. If we got to it, could we get on the ark? I suppose, but I'm not exactly flexible at the moment. Добре. И какво? I'll take us there. I can move, jump, swim, sort of. You're stuck in the door opener, the Omni tool. I'll just carry you there and you'll show me what to do. That sounds really risky. Защо сме толкова размазани? I like the idea of you carrying me around. Come on, Catherine. This is what you wanted to do. Your final mission. Let's launch the ark. We would need to find a way to get into the abyss. Can't take the climber without a power suit. We probably have to go to Theta and pray that Dunbat's still working. Трябва да идем първо до Тета. So we go to Theta. I don't know, it's pretty far. Далечко е. Look around. What else is there to do? Maybe there's still a working shuttle train that can take us to Theta. I doubt it. Just have a look around. Push comes to shove, I'll walk there. Okay then, I'll just eject from this thing. Don't forget to take me with you. Don't forget. Добре. Взимаме заедно с умните очите. Can I pull the Omni tool out? Wait. Okay, just be sure to plug me in again at some point. Добре. Good luck, Спокойно. son. Сега какво? Къде сме? Не сме насам. Добре, сега на къде сме? Си ходим. Ай, си ходим.
Може би си ходим. Ще проверим сега. Ай, че клипа стана... аз не знам колко дълго. Стана вече дългичък, 30 на минути ще завържим. Добре, имаме сейф. Добре, хора, тук имаме сейф на играта Сома, тъй че ще спрем до тук с третия епизод. Но какво ще се случи за напред в играта ще разберем в следващия. Но ме харесва епизода и ще се видим до скоро. Чао!